Здравейте! В това видео ще разгледам джобната конзола PMP2 и ще се опитам да ви покажа плюсовете и минусите й. PMP2 е китайски джобен емулатор, който разполага с 3-инчов дисплей с резолюция 16:9. На гърба на кутията ще намерите спецификацията на функциите, описание на бутоните на конзолата и съдържанието в кутията. Някои неща са грешно представени, например резолюция от 432 на 240 пиксела не е HD и модела на батерията е объркан, но това е нещо често срещано при този тип китайски конзоли. Нека да отворим кутията и да видим какво има в нея. Захранването на конзолата е с параметри 1 А и 5 В на изхода си. Оригиналната батерия е 500 мА, но както по-късно ще видим, може да се замени с по-голяма. Кабела е мини USB и с него може да се зарежда конзолата и да се прехвърлят неща на картата и памет. Самата конзола е опакована допълнително, явно с цел да се предпази при доставката от Китай. В горната част на конзолата имаме вход за слушалки, слот за microSD карта и вход за mini USB кабел. Също така имаме ляв и десен шолдър бутони, както при Game Boy Advance. Долу вляво имаме място за връзка, а долу вдясно е бутона за пускане и спиране. Имаме и черно-бяла инструкция на китайски и английски. Като за начало ще поставим мини SD картата. Според мен е голям плюс на конзолата, че има такъв слот, тъй като много от вариантите за тази цена, които се продават в AliExpress, или са без слот за карта, или са с някакъв тип дискети, което все пак ограничава броя игри, които можете да играете. В случая съм сложил 16 ГБ карта, което според мен е напълно достатъчно. Другия голям плюс е вадещата се батерия. Всъщност размера на оригиналната батерия BT-M12 съвпада с размера на батерията за Game Boy Advance модел BT-GH188, така че спокойно можете да ползвате нея, тъй като тя е с по-голям капацитет и с нея можете да играете повече. Линк към батерията за Game Boy ще намерите в описанието. Ще пуснем конзолата, за да разгледаме функциите. В раздел Game имаме иконки за вградените игри в паметта на конзолата, това са Arcade и U-Disc. В раздел Music имаме списък с музика. Имаме и видеоплеер, който не ви препоръчвам, тъй като трябва да ползвате отделен софтуер, за да конвертирате видеото до резолюцията на конзолата в 3GP формат преди да качите клипче. В раздел Picture можете да отваряте снимки, които сте качили в картата памет. Поддържаните формати са JPEG и PNG. В раздел eBook можете да гледате TXT файлове. Не мисля, че се поддържа EPUB или SB2 формати. В раздел Settings можем да сменяме тапета на екрана. Имаме 4 готови варианта на тапети. В меню език имаме доста голям набор от езици, за съжаление няма български.
В меню звук можем да избираме между 3 звука, които да се издават при смяна на меню. В меню Backlight Time може да променяме яркостта на дисплея и след колко време той да се изключва при неактивност. Интересното е, че в тази конзола китайците са успяли да добавят и аркадни игри. Не разбрах точно от коя конзола са, но със сигурност не са Neo Geo или CPS-2, понеже качих няколко на картата, но не успях да ги подкарам. Предполагам, че може би са CPS-1. Емулацията и при 5-те вградени игри е доста гладка. Тук ще поиграем малко Cadillacs and Dinosaurs. За да влезете в менюто, трябва да натиснете Select и Start едновременно. Конзолата предлага опция за Safe Load с 2 слота, което според мен е достатъчно. В вградените игри ще намерите игри за Sega Mega Drive, Super Nintendo, Game Boy Advance и 8-битово Nintendo. В менюто пише 1000 игри, но в действителност те са 61. Емулацията за Sega, Nintendo и Super Nintendo е доста гладка и няма да имате проблеми с повечето игри. Игрите, които сте качили на флашката, ще отворите от меню File Manager SD Card. За съжаление, не всички Game Boy Advance игри се емулират гладко. Може би това се дължи на по-слабия процесор. Един такъв пример е играта Asterix и Obelix. Както ще видите, след малко се наблюдава насичане на звука при наличието на противници на екрана. Като вариант можете да изключите звука, тъй като все пак картината не насича толкова много, а и играта си заслужава. Друг минус на конзолата според мен е, че като цяло пластмасата не е много качествена. Също така, след като я отворих, на едно място имаше дупка, но липсваше винче и пластмасовия и протектор не беше много добре залепен, но успях да поправя тези пропуски лесно и като цяло според мен покупката на PMP2 се заслужава. На една разумна цена получавате възможността да играете широка гама Sega, Super Nintendo, Nintendo и Game Boy Advance заглавия. Слота за карта памет и сменяемата батерия са големи плюсове на конзолата, а също така и малкият ѝ размер. Благодаря ви, че гледахте това видео и до нови срещи!